Клиент ни донесе не един, а два iPhone 14 Pro Max с смяна батерия в същия ден. Ето тук виждате, започваме с черния, отваряме го, следва златния и слагаме първия на машината, отваряме дисплея и нека извадим батерията. Започваме с махане на щитчето, разкачаме всички кабели и сваляме дисплея. Ето виждате го. След това махаме батерията. Ето виждате оригиналната Apple батерия и разбира се почистваме старата и лепенка. Минаваме с спирт и следва златният телефон, който виждате как се отваря от супер близо на неговия екран. Повдига се съвсем плавно и ето започваме и с него. Махаме щита, разкачаме дисплея, ето го и него. Почистваме след старата батерия. Разбира се, минаваме отново с спирт. Клиентът искаше батерия с по-висок капацитет, затова сложихме High Capacity батерии. Тези са с около 10-15% по-висок капацитет от оригинала. Разбира се, ето почистваме и устойчивото уплътнение против влага и прах. Слагаме чисто ново такова и щракваме всичко обратно по местата им. Слагаме отново защитата и затваряме телефоните. Почистваме ги, разбира се, за да ги вземе чисти. Ето го първия на 100%, затваряме златния. Ето го и него на 100%. Ако имате нужда от такъв ремонт, заповядайте в Zero.